Световният музикален фестивал Варненско лято 97 навлезе в програмата на големите музикални спектакли – симфонични, оперни и балетни. За първи път от 7 години на фестивала гостува голям симфоничен оркестър от чужбина. Това е Одеската филхармония с два концерта. Първият беше посветен на музиката на Йохан Щраус – син. В програмата бяха включени най-популярните маршове, полки, валсове и увертюри на знаменития виенски композитор. Въпреки късния час на концерта, в залата навлезе ведро, може да се каже утрено настроение, поддържано и от атрактивното поведение на диригента на оркестъра Хобарт Ерл. Словесният му контакт с публиката на руски, български и украински езици, на които той коментираше съдържанието на изпълняваните пиеси, е една нечесто срещана, но приемана с удоволствие форма на общуване. Хобарт Ерл е завършил музикалното си образование в Лондон и Виена. От 1991 година му е поверено художественото ръководство на Одеската филхармония, с която е концертирал в Съединените американски щати, Канада, Австралия, Англия, Германия, Австрия и, разбира се, в цяла Русия. Вот, мне очень приятно, что мы тут... Много ми е приятно, че ние музицираме за първи път в страна от Източна Европа. Минчо Минчев искаше да свирим виеняски и ние включихме този концерт в програмата си. С Бинден и Сибелиус са творби, които ние имаме в нашия репертуар. Добре е, че ние изпълняваме неизвестни за вашата публика произведения. Във втората вечер програмата на Одеската филхармония включваше симфонична пиеса на швейцарския композитор Жулиен Франсуаз Бинден, която звучи в момента, концерт за цигулка и оркестър номер 1 от Хенри Виеняски и симфония номер 2 от Ян Сибелиус. Концертът за цигулка и оркестър от Хенри Виеняски е от ранния му творчески период, в който той е под влиянието на Паганини. Соловата партия беше блестящо изпълнена от именития наш цигулар Минчо Минчев, който е и артистичен директор на фестивала Варненско лято. Във връзка с това той сподели някои мисли за фестивала. Това, че лятото го има и фестивала продължава да съществува, това е просто успех за всички, които... Целият екип, който работи, го ежедневно се бори за осъществяване на всеки един от концертите. Аз лично не бих могъл да отделя какъвто и да било концерт или представление или спектакъл, защото той е част от общото. Фестивал не е един концерт или един спектакъл. Той е едно насищане на времето с възможно най-интересното, най-вълнуващото, до което ние можем да си позволим да се домогнем и да го доставим на варненци. Някак си го чакам от две страни с огромно нетърпение и наслаждение свирането си във Варна. Първо, защото обичам безкрайно много града и публиката. Безкрайно обичам фестивала, което е първата причина. И второ, съзнавайки, че с този концерт аз излизам в отпуска, макар да съм безкрайно много щастлив.